господа, това е първи епизод от втори сезон, защото не можахте много клипове да гледате. Сори за което. Защото имах работа, имах доста работа. И плюс това започвам втори сезон, защото просто като играх много, обаче се оказа, че няма да качвам клипове до 15 минути, което не го знаех, признавам си. И сега реших просто да почна втори сезон, защото изпуснахте много. Адски много откри диаманти, не знам. Значи твори много за което. Да, значи още малко ще снимаме. Ще нямам точно през очите да видите, не кликвам. Не пиша по моя друга пиша и той се пише, значи. Нека видим ефирите и кредитора от Survival, да. Всичко е ок. Стига ме мразя в този байо, лаги. Добре. Във втори се искат толкова го мраз, че нямам думи. Това е най-мразен. Да ти значи ще се правя лърген, лодка и потегвам, защото мразя този сървър. Добре, толкова ще стигна, значи. Чакай да проверя настройките, значи съм всичко лъка. Не, играх си. Там да дропари такива, защото нещо исках изпитания. И аз също. Значи, съм лодката тук е малко по-тъпо правеща се. Не е как за комп, което фъкю е. Ще направя един меч и мисля да се направя дори една капкета. Значи, че лагва е. Ох! Мамо, мора отнато и плака. Да не се чувам добре. Случа хапчета, защото съм малко болен. Сори. За което. Давай бе! Давай лъпко! Отиваме на пътешествие! Светове резервни, отиваме на пътешествие! Светове резервни! Гърлото е заболяваща повече. Надявам се да е гробна тишина. Гробна! Надявам се. Съм за дървения меч, който ще ми дава сигурно 4 атак демидж, което е адски тъпо. Коса! Чакай сега. Дълхвък. Добре, знаете, лято е, толкова ми е потиска джаба на сухо. Створил съм прозореца, ако чуете някакъв странен звук. Може да е плъхвате на горния етаж, сори за което отново. Просто аз съм на село и условията не са никак добри за снимане. Всеки момент може да падне къщата. Но не. Тато много си обичка. Това. Добре, сега ще търсим някакъв байл, хубав, който хареса. Аз такъв байл не го искам да снимам отдавна още. Още отдавна искам джунгъл байл. Много ми се снимава джунгъл байл, не знам, защото аз трябва да си гледам часа. Много се безпокоя за часа обаче, много, защото не исках повече време да снимам. Исках да кача някакви клипове, много бяха готини. Добре. Надявам се някой човек да ми види клиповете, някой да гледа. И ако някой гледа, виждате на лайките, един лътър, е хубаво и просто харесат някой бяха. Колко сме харесат. Сега го идвайте за мен, което няма да стане линк. Обаче да го направите, ще съм вечно благодарен.
Ето какви неща правях и гледам таблета. Раба! Кога най-накрая ще стигнем, Бог да знае. Това то сукия направо ме размазало. От. Аз ще ходя малко, почичваме, ще ходя тук в морето сякаш. Странни неща. Виждате. Вот. Взяхте ли как само сега дигна, сякаш имаше малка вълничка. И на мен ми се струва, че ми се спи. Всеки момент мога да заспа, всеки момент може да падна къщата, всеки момент може да стане всичко. Много забавно. И хора, ако ви гледате клиповете, напишете едно коментарче, защо имам толкова малко таки имам само 4, видял съм, че повечето имат по 8. Искам повечко, просто не знам защо от версията, аз съм играл на 0.11.1, не знам. Не най-новата, не най-старата, не знам. Са най-новата е, не най-новата. Най-новата, която аз мога да си позволя. Да, точно така. То другица трябва да ходя да купувам игри, мен ми се купуват игри, че даже. Зато и просто си играете, ще си играя на по-стари версии, когато успея ще изтегля по-новите. Съгласни? А сега просто съм брутално тъжен. Да скривам нищо. Аз се се Нарве! О, чакай, само да. What? Охо, много имам. Много. Малко ще намалим, защото не искам чонка да се толкова. Часът да не забравя, най-важното. Да, виждате, гледам знака Проц. Той е нелюбимия ютубър. Не искам да му правя реклама, ама си казвам, аз съм човек. Арр! Изчакай! Също казвам, Сешко е малко натам. След колко века ще открия остров нещо. Ако откривам меса, той ще е животът ми. Там ще видя до края на вечността. Но кога ще се случи, пък знае. Още колко време ще плавам. 3 века може. 4, още по-добре. Вижте. Просто е да вижте. Гарата ми гледа на другата посока. А гледайте ръцете, мамо. Чай. Не искаш това видео. Обаче вижте. Това ще е хубавата. Усетвам, че втори сезон ще е мега хубав. What the fuck? Какво цъкнах? Ще го направя на скриншот. Скриншотата да снет. Това ще гледам до веки вековни. И ще плавам до веки вековни. Виждам нещо, завиваме. Fuck you. Виждате ли какво става там горе? Небесата. Да. Това е. Какъв е този? О, това е хубав бе. Обикновен до пустиня. Значи ще има много да експлорваме и много да се бие и много да умираме, защото знаете, в пустинята се радят най-много мобове. Виж, системата. Защо включва моб? Рекорд, абле, моби.
Neka si ja čupnu odkaz. Čekajte, už nízka zmry. Ty mi spod. Chorá se machám, što tomu už nemyslel měra. Bog ne. Kornál odkaz star. What, no, waga. Mama. Отива веделко светко пате шестие, отива веделко светко пате шестие. Още 3, още 4, още 5, още 7, още 8 века може би. Хей! Няма да е лошо, да пристигнем на Джунгъл Байон. Ти е католикофрен? Да, какво да се прави? Остров Моля. Остров Моля. Добре, нека само видя още веднъж часа. Аз мисля да приключвам този клип. Довиждане, приятели. Това беше